По погрешка, мъж си поръча шешоар и получи буркан с марихуана. Онлайн пазаруването отново набира скорост след своя подем при COVID-пандемията. В период на празници и резервации за почивка, увеличават ли се и случаите на проблеми с туроператорите? Държавата започна проверки. Сега полезните съвети за това за какво да внимаваме. Приканзва в студиото е Габриела Руменова, създател на платформата Ние потребителите. Здравейте, госпожо Руменова. Здравейте. За какво трябва да внимаваме, ако решим да организираме почивката си, екскурзията си до някоя дестинация с туроператор? Първо да проверим самия туроператор, дали е регистриран. Това можем да направим на сайта на Министерство на туризма. Има специален регистър. Също така да проверим дали има валидна застраховка професионална отговорност, защото тя дава възможност да получим обезщетение в случай на несъстоятелност на фирмата. Другото много важно нещо е преди да сключим договора, след като вече сме избрали туроператора, да се запознаем с общите му условия. Да, те са дълги, понякога са досадни. Като тръгнем на почивка, искаме да имаме добро настроение, а не да се взираме в някакви дълги текстове, но трябва да го направим, за да няма проблеми после или поне ако има такива, да сме по-сигурни, че ще могат да бъдат решени. Това, което прегледах тези дни във връзка с предстоящия летен туристически сезон на сайтовете на няколко туристически компании, ме изненада, защото се оказа, че има доста несправедливи уговорки, които представляват и нарушения на действащото законодателство, включително и на европейски директиви. Например, тази за неравноправните клаузи в общите условия на потребителските договори. И за да сме по-конкретни, например, туроператора си запазва правото да променя до последния момент програмата, включително да ви я връчи в деня на заминаването, да променя датата на отпътуването, а също и часовете. А ако ние не сме съгласни, тогава какво? Ето това е проблема, че не се предвижда възможност ние на основание на тези промени да се откажем от пътуването и да получим обратно парите си. В същото време обаче, ако ние уведомим туроператора 21 дни преди заминаването, че се отказваме, дължим 100% неустойка. Сега другото, което е много важно, има ли тези сигнални лампи, които ни казват, ами този оператор прекалено примамливи оферти ни дава, явно има нещо наредно, защото ако ми предлагат почивка в Гърция за 5 дни на пълен инклюзив за 200 лева, едва ли това е реална цена. Така че има ли нещо, по което може да се ориентираме, че става въпрос за злоупотреба? Да, много е важно да обръщаме внимание на услугите, които са включени в цената, която заплащаме предварително и на тези, които не са включени. Защото понякога тези допълнителни невключени услуги, за които се предполага, че ние по желание ще си доплатим, се оказват такива, каквито задължително трябва да получим. Веднага давам пример. Да речем, пътуването преминава през няколко дестинации. За да стигнем до следващата, имаме задължително пътуване през водна площ. Съответно, ще ни е нужно да използваме плавателен съд. Да, обаче билетите за корабчето не са включени, ще трябва да ги платим допълнително. Ние обаче предварително не знаем това и ако не разполагаме с тази сума или възможност да изтеглим от сметката си, може да се окажем в капан и невъзможност да продължим с групата. И тук вече, когато правим някаква такава екскурзия или пътуване с туроператор, трябва ли задължително, когато сме предплатили услугата си, да получим някакъв ваучер, който да ни удостоверява тези предплатени услуги? Да, точно така. След сключването на договора задължително се издава ваучер. Това практика ли е на туроператорите? Практика, да. В повечето случаи се става. Въпросът е, че ако не стане, също представлява нарушение, което трябва да бъде и санкционирано. А ние трябва да си го изискаме този ваучер, нали? Трябва така да си го изискаме, да, и ако все пак не ни бъде издаден, да сигнализираме контролните органи, защото те трябва да се намесят в тази ситуация. В крайна сметка това е ваучер, с който ние тръгваме и който удостоверява възможността да ползваме тези услуги, тъй като сме ги предплатили. И между другото, когато разглеждаме офертите, трябва да внимаваме и за различен тип нелоялни практики. Една ми направи наистина скандално впечатление. Става дума за случай, в който се твърди, че ако потребителя си закупи това пакетно пътуване, получава като бонус пакет, който му дава допълнителна защита, че в случай на смърт ще си получи парите обратно, т.е. неговите наследници. Обаче това нещо се полага по право по действащ закон, така че това не може да бъде представено като бонус и като нещо допълнително, което се дава, а реално то може да стане причина, след като потребителя не знае, че съществува такова негово право, да си купи точно този пакет заради тази уговорка. И да заплати допълнително едва ли не за тази услуга, която не е допълнителна, а му се полага по закон. Да. Сега Министерството на туризма, министър
министър Милошев започнаха ударни проверки точно за туроператорите. Но какво правим в една такава ситуация, кога съм на почивка с туроператор и посредата на почивката разбера, че той има проблеми с документите и в крайна сметка е нарушил правилата, обаче аз вече съм на почивка с този туроператор. Жалба ли подавам, с кого се връщам, как се връщам? Много е важно да правим снимки и да събираме доказателства за всеки един проблем, който е възникнал. Своевременно да го адресираме към туроператора, защото по закон потребителят отправя претенцията си към този, на когото е заплатил сумата. Разбира се, това не изключва възможността паралелно да се обърнем, ако проблемът е в хотела, например, и към управителя или представител на рецепцията, да съобщим, да кажем какво е разминаването, какво очакваме да получим като компенсация или реакция от страна на търговеца, но във всички случаи да държим туроператора информиран и отговорен за това, което на нас ни се случва. Писмено, разбира се, защото това е начинът, по който ще можем да докажем, че ние сме реагирали, имаме някаква претенция и съответно да спазваме сроковете, защото по закон срока за предявяване на рекламация за услуга е до 14 дни от установяване на несъответствието. И сега точно по великденските празници много хора ще изберат да прекарат празниците на морето или в спа центрове. Какво се случва обаче, ако отида на почивка и в офертата пише, ще може да ползвате вътрешен, външен басейн, спа центровете. Отивам на място и ми казват, ами спа центъра не работи, защото не намерихме персонал, знаете какъв е проблема и няма да ползвате спа центъра, ще ви компенсираме с примерно десерт. Може ли това да се случи, на кого да дам препоръка или общо взето да се оплача, понеже аз съм очаквал, че ще има спа център? Да, ми хората, които искат да ползват спа центъра, едва ли ще се зарадват на десерт като компенсация, така е. Това може да се случи само когато и ние сме съгласни и приемем тази възможност. Ако не, обаче, търговецът трябва да ни върне част от сумата, която се равнява на непредоставената услуга. А той може да ми я върне или трябва да дам някакво писмо, жалба ли, или просто по договорка. Даваме ви 100 лева, защото не ползвате спа центъра. Ако на място уредите казуса, може и да не разменяте документи, но ако виждате, че така преговорите вървят в посока по-скоро зацикляне, е добре да подходите и писмено. И ако търговецът се запъне и каже, ама не е така, както вие ми го представяте, няма да ви дадем тези пари, тогава най-вероятно трябва да подходим с жалба. Точно така, да. А при когато имаме пътуване, което ние сами решаваме да организираме, там за какво трябва да внимаваме, къде са ключовите моменти? Там със сигурност да проверим местата за настаняване, където си правим резервация, за да оценим дали са категоризирани, какъв вид е обекта и колко са звездите, защото това ще ни даде информация какви услуги и какво качество на услугите можем да очакваме на място. Това също е сериозен проблем, защото много често се получава така, че хора, които резервират своята почивка на дадено място, резервират и заради начина, по който изглежда обстановката, абсолютно всичко, по снимките, които виждат реално в сайт. И когато пристигнат на място, виждат, че реалността е съвсем различна и обстановката не е такава, каквато е представена по снимките. Тогава какво може да направим? Да, тогава можем да претендираме за некачествена услуга. Разбира се, всяка една ситуация е различна. Ние винаги можем да имаме някакви претенции, но в крайна сметка и търговецът също трябва да се произнесе. А пък ако не, намесват се контролните органи, понякога се стига и до съд, защото знаете, че пътуванията понякога поглъщат големи суми и тук потребителите не се въздържат да водят дела, за разлика от покупки, които са на много по-малка стойност. И понеже си говорим за куриозни случаи, това, с което и започнахме, как мъж, който си поръчва сешуар, получава буркан с марихуана. Как общо взето пратката е различна? Второто, как изобщо марихуана може да бъде транспортирана, предлагана, доставена по някои от куриерските услуги? И какво може да направим ние в този случай? Можем да консумираме това, което сме получили в случая, но каква е процедурата? Какво правим? Да, ако напуснем криминалния елемент на този случай и може би куриозния оттенък, е добре да се възползваме от ситуацията и да кажем, че когато потребителите си поръчат нещо през интернет, а получат друго съвсем различно, то тогава те имат право да предявят рекламация и съответно да върнат стоката и да получат обратно парите си. Не случайно казвам рекламация, защото това не е познатото ни право в 14-дневен срок да се откажем от покупката, без да обясняваме защо, тъй като знаете, че понякога при 14-дневния срок ние ще дължим разходите. В един от случаите
И за доставката, и за връщането. Да, други случаи само за връщането, но тук, тъй като става дума за сгрешена поръчка, тези разходи трябва да се поемат изцяло от търговеца. Или неработеща, може би, ако получихме сешуара, който сме искали, той не работи, можем отново рекламация да направим, а не връщане, нали така? Включително и ако е сина, не е розов, както сме пожелали да връщат. Също така, много пъти сме разглеждали казуси, в които ако си направим резервация за една почивка, но заради климатични условия, някакви сериозни проблеми с климатичната обстановка, не може да реализираме тази почивка, тогава как трябва да подходим и към кого трябва да се обърнем? Има случаи, в които се разглеждат като форс-мажорни обстоятелства. Точно така. Например, заради такива многобройни случаи преди време имаше произнасяне на Европейския съд. Ставаше дума не за метеорологични условия, а по-скоро за случаи, в които стачкуват служителите на авиокомпаниите, както между другото и сега има такива днес в Гърция. Точно, фериботите няма да работят и аз ако искам да отида на остров, как ще се случи това, ако не съм знаел? Ето това би било проблем, но още по-голям проблем би било, ако продължава продажбата на билети за тези пътувания, за които е известно, че няма да се осъществят. В случая би следвало да се дължат обратно парите за вече закупени билети, защото това не е форс-мажорно обстоятелство. В крайна сметка, търговците, които ще предоставят тези услуги, са достатъчно рано информирани от синдикатите, че такива стачни действия ще се състоят. А форс-мажорно обстоятелство ли, ако има сериозна буря, градушка на даденото място и не може да се стигне? Наистина е сериозен проблема с времето и няма как да се осъществи тази почивка, защото има сериозни щети, които са нанесени. Какво правим тогава? Да, точно така. Форс-мажорно обстоятелство е и в такива случаи би следвало да върнат парите на хората, ако са предплатени. Също така е възможно да се постигне споразумение между двете страни за настаняване в по-късен период. Нещо, което аз препоръчах на няколко потребители, които миналата година се свързаха с мен във връзка с пожарите, които бяха в Гърция. Една от потребителките даже беше дама с две малки деца и беше изправена пред трудността да реши дали да тръгне или не, тъй като информацията, която пристигаше тук, беше противоречива и от хората, които са на място, и от властите, и от всички, които имаха възможност непрекъснато да споделят снимки, клипчета, информация. Аз си препоръчах да се свържа с хотела и да се опита да се договорят за друга удобна за нея дата. Сега, каква е най-честата практика, ако имаме такива проблеми? Да ни върнат парите или туроператора, хотела да каже, ми ние не можем да ви върнем парите, ще ви дадем ваучер, изберете си дата, обаче изберете си дата не в активния сезон, например, но края на октомври, тогава това равносилно ли е на парите ни, защото аз ако искам да отида лятото на почивка, те ми казват, няма да стане, няма да ви върнем парите, но ми даваме опция. Есента да дойдете на море. Това доколко е равносилно на обезщетение? Когато говорим за форс-мажорни обстоятелства, при всички положения сумата е дължима на потребителите, но ако в крайна сметка офертата, която предлага търговеца, устройва потребителя, той би могъл да я приеме. Ако не, обаче, парите трябва да бъдат върнати. Но пак е по договаряне. Ако потребителят е съгласен, ако не сме съгласни, можем да си настояваме до последно, че искаме пари, а не е ваучер. Точно така и между другото, ето сега имаме една добра практика, която идва от гръцкото правителство, което гласува една финансова подкрепа специално за остров Родос и пожарите там, които бяха през месец юли миналата година. Много хотели бяха евакуирани, туристите се наложи да ги напуснат. Сега има възможност, програмата се казва Родос Уик и всички хора, туристи, които са напуснали тези евакуирани хотели, могат да използват едноседмичен безплатен престой в определен период до края на този месец или от началото на октомври до средата на ноември. Това като вид компенсация, т.е. хората са се погрижили, за да могат тези хора, които са си платили за почивката, да бъдат компенсирани и да получат тази почивка, макар и на по-късен етап. Точно така, да. Не знам дали в Царево може да се случи нещо такова. Миналата година много хора провалиха почивката си заради наводненията в Царево. У нас финално как са компенсациите? Българските хотелиери, туроператори достатъчно на европейско ниво ли са, когато говорим за обезщетение и уважение към туристите? Много е различно, в зависимост от мястото за настаняване. Знаете, че все пак още се срещат случаите, в които хората се настаняват в различни обекти нерегламентирано, така целейки да спестят определени средства и тогава при възникването на подобен проблем ще е още по-трудно решаването на казуса. Затова моята препоръка е да не се правят резервации през физически
физически лица, от онлайн платформи за безплатни обяви особено, тъй като в тези случаи и самите институции биха били безсилни да помогнат. И както много пъти с вас си говорим, да сме максимално информирани, да проверяваме всяко едно наше действие и наистина да си търсим правата, когато пък съответно не получаваме услугата, за която сме заплатили. Много благодарим за това гостуване. Весели празници!